Здравейте от Акумулатор център. Имаме това мерцедесче за смяна на акумулатора, малкия. И развиваме. Това първото, което ни прави впечатление, е, че акумулаторът е доста по-малък от такъв, какъвто трябва да бъде. Другото, което е много интересно, има подложка. И каква е тази подложка? Оп! Буталци. Буталци от моторче. Винаги трябва да се действа професионално и да се слагат нещата, които трябва. При нас в Акумулатор център винаги може да разчитате на качествено обслужване и правилен акумулатор. Сега естествено ще поправим тази грешка.